И здравейте, приятели! Сега правя нов клип, където ви казах, че си играем 99 нощи. За тук що да ви водиш, защото влезаме в 99 нощи. И сега търся коя беше 99 нощи. Вече пада в 99 нощи метеорит! И на кой ден този метеорит? Добре, че ще го видим. И... Потом излезна и намах се. Но ми бърба се играта. Кога имам? Така, какви са новите? Това е Biome. Това е Biome. Добре, таман, че ще го играем. Аз писах да играя на PlayStation, но на ремонт имах така. Но... ето така. Сега влизаме. А този лимоно и лава луч. Ако го няма, ще е доста лошо. Аз още не знам от колко време на таблета ми, аз като бех по-малък, имаше съм 8, 2 години е била тази игра. Просто се появи някакси в интернет. И аз я инсталирах от интернет на таблета, влезнах и я играех. И сега, защото я пуснаха вече. Ребе, гори се бе! Искам да видя новия Biome. Чакайте да сложа този въглен. Трябва да дойда на това. Погледнете колко... Нищо. Са! Първото чест. Само уния вък да не се обръча, че стане, ще ме заръпва и айде, ще стане. Добре, защо ми търта тази глупост? Да, ми най-големите глупости, къде нямам късмет за тях. Ето го детето. Ние няма да спечаваме толкова децата. Аз стримах в стария ми канал, но ми бъгна филтъра и не можах. Трети левел. И ми пригам и защото... Дезна. Чакайте да се пусна... Това. Така... Нещо да правя тука. И тука при работите... Не знам английски. И ако знаете, аз говоря така, защото съм леко болен.
Сега ще ходя да търся нови апдейт. И ако някога не го намеря, ще го... То може би му падне просто и нови апдейт да се приземи. Такива също въгленчо. Още един въгленчо. Нямам фенерче в... Махна ли се вече от нойко? Добре. Ама да, ама козата беше супер добра. Я да ги дали има. Да, нали? Виж, че има, ама не я дават. Защо ти яба за дружика, бе? Не, бе! Колко време ме гонят те вълци, бе? Добре, сложи въглена, трябва да ходя за бъни фуч. Но трябва ми... Къде отиде, бе? Нямам бъни фуч. Трябва ми нарок на лайк. Да видя дали ще ми дадете за бъни фуч за братва 2. Това викат хората, че е доста добре, ама... Какво да правиш с братва 1? С братва 1 нищо не мога да направиш. Направиш. Но ще гледам на... Това ли? Това ли беше този? Не, бе, има Тук си още стари апдейт. Йеей! Но помежду другото хора, сега ще трябва да угасвам, защото лягам да спа и утре ще направим втора част. Така че вечера в 8 часа, 7 часа ще пусна новия клип, а в 8 часа ще го сваля. Така че довиждане, приятели! Бай-бай!